Здравейте! С настоящото видео участвам на конкурса на Вестник Дневник, всъщност вече не е Вестник, а интернет сайт, за направата на интересни неща от стари материали. Това, което ще ви представя, е зелена стена. Нещо много модерно напоследък в архитектурата, много трудно, много скъпо, но в момента ще видите как това може да се направи от съвсем подръчни ежедневни материали. Ще приближим малко камерата, за да видите с какво започваме. А това е най-важното – конструкцията. Ето виждате какво представлява стената преди да стане това. Обикновени дъски, които аз намерих от една кутия, която беше останала от една пералня. Прикачват се към стената с дюбели. А отгоре това, което виждате, е нещо, което получих с една пратка по интернет. Опаковачен найлон. И вместо да си пукам балончетата, реших да ги използвам за изолация на стената. Защо ни трябва изолация? Ами защото ето тази стена трябва да се полива. И съответно стената би се овлажнила. За старата стена, която вече е направена, използвах изолационни материали, обмазки и други такива неща, но да ви кажа честно, не са много ефективни. А това нещо, колкото и да е просто, дава най-добрия ефект. Найлон с балончета и, ако трябва да бъдем съвсем прецизни, отдолу имаме дори вентилируема стена. Сега след малко ще я затворим и ще стигнем до другия елемент на зелената стена. Това е почвата. Дори за заковаването на найлона към стената използваме вече материали, които са за боклук. Парченца пластмаса и перончета, останали от разни ремонти. Няма да заковаваме до край на найлона, защото видеото трябва да е кратко и трябва да се впишем в, как се казва, във времето преди рекламите. Ето това е един много съществен елемент от зелената стена. Това е нещото, в което ще сложим почвата. Защо почва? Принципно в много от съвременните стени се използват изкуствени материали, нещо като топченца от стиропор. Но тогава тръгваме на една много сложна хидропонна система на поливане с химикали и така нататък. И друго, което е важно, че тази система не е много подходяща за нашите климатични условия, защото през зимата просто ще замръзне. Затова отиваме на един по-традиционен начин. За тази цел използваме обикновени касетки. Приближавам ги, както виждате, взети от някой магазин. Има едни други елементи вътре сложени. Това тук е всъщност единственият материал, който ще трябва да се купите от магазина, заедно с още един накрая. Жица за озеленяване, да го кажем. Опъват се между страниците на касетката и отгоре слагаме картонени, нещо като рафчета. Защо? Ще видите. Така, сега. Това нещо трябва да го закачим на стената. По елементарен начин. Слагаме го. Всъщност забравих нещо. Обърнете внимание на този улук. Той върши това, което върши чинийките на саксиите. Идеята е водата, която се тича отгоре, да се събира някъде. При мен тя се отвежда на покрив, но във всеки конкретен случай улука може да се затапи отстрани. Ето виждате, аз с една пластмаса съм го направил и просто там се събира водата. Продължаваме с касетката. Ставя и с винчета, пак останали от хилядите ремонти.
които съм вършил вкъщи, се завиват към дървената конструкция. Ето. Тъй като това е първата касетка, реално тя може дори с две венчета да се завие. Сега, решавам, че тази касетка ще бъде външна. Малко има проблем с винчето. Той ги къси. Ще вземем по-дълъг вин в този случай. Виждате, сетката е достатъчно стабилна. Няма да я застопорявам в момента цялата, тъй като искам да покажа по-скоро процесите. Не изцяло да направя филм как се прави стена, той ще отиде около час. Тази дупка се запълва с парче от касетка. Тъй като това парче остава малко, вътре няма нужда от жици, защото ще разберете защо. Ето. По същия начин се закача. После ще ви кажа това за какво върши работа. Имаме спарчен с пластмаса. Даже тази част от стената, тъй като е ниско долу, може да се закрепи дори само с един винт. Така, докато работя, да ви кажа следното. Не правете тази лека конструкция при големи стени. Това е само за домашно ползване. Височина до 3 метра максимум. Ако искате да си покриете калкана на сградата с зелена стена, пак ще ползвам по-дълъг. Използвайте конструкция, проектирана от специалисти. Защото теглата стават големи и когато има големи товари, могат да станат големи бели. Както виждате, разтопорихме основните елементи.
Отръпвам се настрани, за да видите, че всъщност това е като едно редене на лего по стената. Виждате, че реално имам догоре да сложа не повече от 5-6 елемента. Те са здрави, стабилни. Стабилни са, когато ги закрепим. Не сега. Това вече е. Така. Продължаваме с другия много важен елемент от тази стена. Растенията трябва да растат на нещо. И това е почвата. Така, преди да почнем да я полагаме, трябва да предотвратим нейното падане надолу. А това става с обикновена хартийка, сложена от долната част на тези касетки. Ето тук просто може да се сложи една хартия. Сега, това е един много важен елемент, който трябва да покрие отпред стената, преди да сложим крайния елемент. Можете да използвате дюшечета от кокосови влакна, ако имате стари матраци. Преди да ги изхвърляте, разпорете ги, вътре има един или два пласта, ще се учудите в какво добро състояние са. Ако нямате такова нещо, тази функция може да се изпълни от една обикновена паковъчна хартия. Дали слагаме хартия или кокосови влакна, отдолу винаги отгъваме. И започваме да слагаме почвата. Какво е важно на почвата? В случая търсим олекотяване. Това нещо, виждате колко голямо трябва да стане. Затова не се притеснявайте вътре да слагате тещо органичен отпадък да остане. От стари цветя съм слагал тук изсъхнали неща. Можете дори парченца стиропор. Не се притеснявайте, нищо няма да им стане, след 500 години пак ще бъдат тук. Хубаво разрохваме и започваме да подреждаме. Хубаво е от задната страна също да се сложи хартия. Слагаме почвата. И съответно покриваме с този елемент. Сега представете си, че това цялото е пълно с почва, нали? Надявам се, че проявявате фантазия. Всъщност няма как да го напълним цялото. За тази цел идва на помощ градинарската тел. Не се опитвайте да я режете с зъби. Има си ножица за суче. Когато напълните до някакво ниво с почва, просто вързвате с тел. Касетките имам достатъчно дупки по тях. Ето, превързвате отпред. Между другото, по този начин вързвате и отделните елементи. И се получава една много сериозна конструкция. Ето, превързвате. И се получава едно приятно джобче, в което насипвате пръста. Пак напомням, добре от задната страна да има хартия, тъй като през тези дупки пръста просто ще излезе назад и ще трябва да я съберете отдолу в лука. Той вече е затиснат с касетки. На голямата касетка, каква е разликата? Тъй като тук вече пръста може да се избие много надолу. Затова с жици сме направили нещо като етажчета и слагаме рафчета от ВЛПП. В същия начин имаме дюшечето или плота. Слагаме го и започваме да пълним с пръст. Нема време. Така че в случая само ви показвам началото. Процесът е трудоемък, но е приятен и
в такова прекрасно зимно време е едно много добро занимание. По същия начин, момента в който стигнем даден етап, хващаме с жица и следващия етап ще пръскаме. Накрая се получава нещо такова. Крайният слой. Това е всъщност другото нещо, което може да се наложи да купите. А може и да не се наложи, защото това е така наречената обсадна мрежа. Слага се по огради, правят се покривала временни от нея. Реално, на края на лятото почти всяко заведение или строеж около морето може да се вземете подобно нещо и безплатно. Но се продава във всеки строителен хипермаркет и е много ефтина. Ето я тук. Защо е тъмна? Ами, за да привлича лъчите на слънцето, поне през зимата. Ето виждате, дори при тези минусови температури, в момента като се сложа ръката, стената е топла. По абсолютно елементарен начин вземате, разкроявате си я по размера на стената, ако се наложи ползвате повече парчета, както виждате се е получило тук. И с тази вълшебна тел градинарска я хващате. Крайният елемент, сега ще ви го покажа по-отблизо, е въпрос на фантазия. Както виждате, аз съм използвал в началото разни рисунки съм направил, защото стената беше скучна. Тези растения не се бяха появили. И сега за растенията. Важно е те да са, как да ги нарека, екстремофили. Тоест растения, които издържат дълго без вода, защото колкото и да я поливате тази стена, освен ако не си направите поливна система, тя е доста суха. Освен това, те трябва да издържат и на слънце, и на зима. Много подходяща е прерийната трева, брашляна. Това, което виждате тук, ето това, глухарче с разни други неща, всъщност беше парченце почва, който пролетта аз взех и просто го сложих на стената. И съответно плевелът цяло лято плюс есента даваше различни плодове, така да го кажем. На пролет бяха едни цветя, на есен се появи глухарче. Фунийки. Ето там горе има малко растения от Гърция. Там те са свикнали да растат на сухо. Имаме си кактус, който се надявам да даде плодове, много са готини. Ами, това е. Надявам се идеите ви да са ми харесали. Ако имате въпроси, видеото ще бъде публикувано на сайта на Дневник и съответно във форума ще можем да се обсъждаме и да си коментираме. Благодаря ви за вниманието и ви желая хубав зимен ден.